ти се казваш? Преслава Данчева Данче. Така, 3 месеца ходиш по лекари, нали така беше? Да. Да си припомним нещата. Да. Така. Болките не ти минаваха. Не. Сега. Дадох ти една билка да изкараш камъните от жлъчката. Да. Изкара камъните от жлъчката. Имаше сърбежи по кожата преди това. Да. Те изчезнаха, нали? Минаха, да. Минаха. Кожата изчисти ли са? Да. Да. Значи, това, което беше от жлъчка, черен дроб, е оправено. Но едновременно с това тръгнаха и камъните от бъбриците. Да. Докато изкарваше камъните от жлъчката, тръгнаха и камъни от бъбриците. Защото билката за жлъчката топи и камъните от бъбриците, нали така? Да. И започнаха да те болят отпред слабините. Да. Така. Направи една бъбречна криза, оплаши се, нали да. Така беше? Да. Дойдохме спешно. Спешно дойдохте. Така. Тая криза я оправихме. Колко дни нямаше проблеми? 10 дни. 10 дена? 10 дена нямаше никакъв проблем. Излизаш и даже и на дискотека ходи. Така. С децата, назад, напред. Сега отдясно пак е тръгнало камъче. Голямо ли, малко ли? Около 6 мм. Охо, то голям камък бе. Ще го стопиме. Билката за бъбрици ще продължиш, шишенцата ще ги дам и ще се оправиш напълно. Разбрах, нали? А мензиса как е? Как го виждаш мензиса? Сега, мензиса, тя има проблеми с щитовидната жлеза, бързо се ядосва, лесно да. Плаче, не може да спи, сънува много. И това ще го оправим. Добре. Други въпроси има ли? Искам и мен се да оправиш. Ще го оправим, казах. Добре. Големи болки има.